Еньов ден събра студенти, преподаватели и гости в Музея за история на медицината във Варна. Празникът на слънцето, водата и билките е част от календара за отбелязване на 80 годишнината на Медицинския колеж в града. Благодарим ви, че споделяте с нас този хубав ден и този хубав празник. Еньов ден е български народен празник, който честваме всяка година на 24 юни. Вярва се, че утринта на този ден, който види изгряващото слънце, ще бъде здрав през цялата година. Според поверието, в навечерието на Еньов ден, билките придобиват своята най-голяма сила. Набрани на този ден, те ще ни пазят през цялата година, имайки силата да излекуват всяка една болест. Организатор на събитието е учебен сектор, помощник фармацевт. Днес е ден, в който се вярва, че слънцето като огрее водата, билките, росата, те са най-лечебни през тази година. Днес слънцето започва да пътува към зимата и всъщност днес е най-силна неговата енергия и затова се вярва, че водата, слънцето и билките имат лечебна сила, най-голяма и силна на този ден. Вярванията повеляват сутринта рано всеки да излезе в росата, да набере билки, които да запази и през годината да използва да лекува различни болести. Нашите студенти от учебния сектор помощник фармацевт сплетоха венец, минаха колегите и гостите на нашето празненство. Повелява традицията този венец да се запази до следващата година и с билките от него всеки болен да си вземе билка и да се лекува с нея. Това са едни от основните вярвания. Това, което мога да пожелая на всеки в днешния ден, да си намери билка за здраве, за щастие, за мир, за благоденствие. Нека да донесе здраве, любов, късмет този ден. Това мога да пожелая от сърце на всички хора. На Еньов ден празнуват фармацевтите. Посветили се на хуманната професия, която ежедневно подкрепя пациентите в борбата им за по-добър живот. В Музея за история на медицината студентите имаха възможност да се включат в развлекателни игри и да покажат знанията си за билките. Ще трябва да разпознае какво има в нея. Роза, дамасцена, маслодайна роза. Еньов ден е един от най-значимите празници в българския народен календар. Той е най-дългият ден през годината. Вярва се, че всяка билка, набрана на Еньов ден, е лековита.